Искате ли да продавате имоти лесно и да пестите много време? Ако сте брокер или агенция за недвижими имоти, това е за вас. Това, което направи в AI Property Seller, е една фуния, интерактивна фуния, която има като екстри обходно видео. Това е началното видео, което се прави обход на самият обект, на самият имот, като това видео може да се превежда на различни езици. Ето тук натискаме примерно на английски, на български, на испански, и в случая това видео идва с 3 езика, като ги давам като бонус 3 езика. Трябва да ми дадете само оригинално видео, което да е на български, където правите обход на самия обект, и аз ще ви добавя 3 езика. Фактически един дефолтен, примерно български, и добавям още 2 езика, примерно немски или английски, испански, български и така нататък. Така че 3 езика ще имате като екстра. Другото нещо, което след обхода на даденият имот се натиска, примерно тук може да се разговаря с агент. Този агент, ето тук може да се активира българският и да се натисне чат и започвате да си разговаряте с този агент в реално време, като той предварително е обучен да говори на тема, която е свързана с конкретния имот, правната страна и административната. Така, връщаме се назад. Виж наблизо бутоните, като се цъкнем. Ето, избираме категория, училища. Реално това нещо се прави, когато клиента иска да види видеото, нали, той вече е видял, нали, обходил е, показали сте преди това самият обект и той е любопитен какво има около този имот, който иска да купи, да инвестира. И ето по този начин се натискат ето тук нещата: магазини, аптеки, бензиностанции, важни локации, които примерно интересува дадения клиент. Другото нещо е, връщаме назад, другото нещо е ето тук още имоти. Ако се натисне това нещо, тук давам 3 линка с същият AI Property Seller. Ако самият брокер си е поръчал повече от един агент да му направя обява, реално аз връзвам ето тук 3 линка, другите обяви на брокера. И реално всеки път, когато някой натисне ето тези тук категории, примерно тук ще се наименуват примерно имотите, къде се намират, как се казва и така нататък, като адреси, и реално ще се получи този същият интерфейс, ще се отвори, само че с друга обява. Ще има друго видео, което ще е с обход, също с опция за превод. Също ще може да разговаря с AI агент, който агент е обучен индивидуално за това имущество, и реално се получава една мрежа, вътрешна мрежа от интерактивни линкове, които реално човекът може да придобие представа за дадения имот и вече да вземе информирано решение, да се обади на брокера и да уточнят среща. Тук отдолу са бутоните, бързите бутони, примерно телефон, имейл, календар. Настройваме календара примерно за букинг, ако е зает човека. Този бутон е за видеовизитка, по-скоро за визитка, дигитална визитка, която с един клик може да се свали на телефона. И тук опцията е, това съм го направил като паралакс ефект, тук е примерно копирай линка, Facebook, WhatsApp, Telegram. Реално това са опции за споделяне. Ако реално на някой му е харесал от този имот, може да го сподели с приятели, може брокери между тях да си го споделят. Така че с един клик, с един линк
реално имате един линк, един имот, една история. Всичкото това нещо го предлага AI Property Seller. Така че ако имате интерес, може да ми пишете и да се свържете с мене, да работиме заедно и ще обуча ваш агент, който да говори конкретно на темата за вашия конкретен имот. Така че в описанието на видеото може да се свържете с мене. Зависи от където ме гледате, примерно WhatsApp, Telegram, Facebook, YouTube, независимо, в коментарите може да пишете или на посоченият имейл. Така че ще ви очаквам да работиме заедно. Това е напълно нова услуга, която предлагам с много екстри и с много добавена стойност, която със сигурност ще ви помогне да имате много свободно време с вашето семейство, с приятелите, и това нещо, тази цялата система работи сама. И реално, когато ви се обади даден клиент, той вече ще е на 90% информиран с имота, с правната част, административната, и на вас няма да ви се налага да повтаряте едни и същи неща на 100 човека. Просто пестите време. Очаквам ви!